И тази година фестивал Море и здраве изпълни със смисъл и вдъхновение сърцата на участници и организатори. Фестивалната програма се развива в три последователни дни и обхвана множество аспекти на взаимовръзката между човека и морето. Изложба по случай 100 години от рождението на доцент Стамат Стаматов събра в Музея на медицината негови ученици и последователи, за да почетат значимостта на неговото дело. Избрахме да започнем с изложба, посветена на 100 годишнината от рождението на доцент доктор Стамат Стаматов. За да почетем и да популяризираме неговото дело сред нашата общност, сред варненската общественост, сред гостите на града. Изследванията на доцент Стаматов върху лечебното въздействие на морето са в основата на настоящите учебници на студентите от специалност рехабилитация, морелечение и спа в Медицинския университет във Варна. В изложбата ще могат да се видят лични вещи на доцент Стамат Стаматов и както много важни моменти от неговия професионален труд. Има изложени книги, които той е написал на тематика морелечение и таласотерапия. Не случайно на входа на курортен комплекс Константин Елена, който се явява първия морски курорт в България. Има негов барелев, с което варненци показват своето уважение за това, което доцент Стаматов е направил за варненци и за морелечението в България като цяло. В деветото издание на фестивала интересът към научната конференция не стихва. В секции по обществено здраве, медицина, кинезитерапия, морелечение и здравен менеджмент бяха разпределени 240 доклада. С всяко свое издание фестивалът Море и здраве изненадва с богата програма. В морската градина тази година фестивалът започна с проливен дъжд, но прогнозата не оплаши никого. Още с първите си изпълнения театралната трупа на студентите от Медицинския университет Варна и добре познатият танцов ансамбъл Диана разведриха настроението на понамокрената публика. Студентите от специалност кинезитерапия и рехабилитация демонстрираха физически активности, подходящи за всички възрасти. Проведе се и кампания за опазване на очното здраве от влиянието на УВ-лъчите, организирана от учебен сектор медицински оптик на Медицински колеж Варна и катедрата по оптометрия и професионални болести на факултета по обществено здравеопазване. Сцена Раковина приюти талантите на Медицински университет Варна и техни приятели, които с изпълненията си успяха да прогонят дъждовните облаци. И както казва една българска поговорка, мокър от вода не се бои. Мажоретният състав изпълни своя номер с последните капки дъжд. Чак слънцето не се показа, но нетърпеливите деца потърсиха тъпешерите за своите рисунки на асфалт, а доброто настроение и усмивките останаха по лицата на всички до самия край.